Да, бе, записваш. Да, бе, знам. Чай, така ще трябва. Сега да почешкаме. Арбе, няма да почна да учим. Аз съм като синя. Неподвижен. Какво? Аз съм като синя неподвижен. Мисля, че не ще бил. Какво не те чух пак? Аз съм като синя неподвижен. Движи се, Кристияне! Колко е грузен това. Айде, Кристияне! Мачкай! Как си? Много е по-добре от ние. Много си продукт. Ма ти много зор си да Трябваше да ни кажеш. това издъхна. Трябваше да ни кажеш да те снимаме. Кристиян си казва, той... Да. Той знае, че иска да го снимат и това си казва. Аре, мачкай, Кристо. Колко пси има телевизия. Давай! Трябваше просто да пазиш малко повече дясното круше. Сега не. Ало. Да. Гледаме Кристиян как се вакцинира. Приключи по кикбокс, на бокс, после по френски. Не бе, това. Да. Браво. Да. Не си, но аз ще тръгна след бокс. Да. Ти къде си? Това не е точно свърши, защото не мога да минути. Божидар? Верно. Врачено ще се тръгна скоро. Кой? Пепи. Какво век? Че е на Мадера си. Боже и Бог. С Божи и Боби? Да. Супер.
Вот бързо си. И Криштиан е бърз, така че. Криштиан е много бързо. Така да е.